Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Северна Македония има нов президент – Стево Пендаровски. Юрист и университетски преподавател, работил с двама бивши македонски президенти. Пендаровски е представител на социал-демократите, стои твърдо зад Преспанското споразумение и е с европейска и евроатлантическа ориентация. Изборите спечели преди седмица след проведен втори тур срещу кандидата на ВМРО-ДПМНЕ Гордана Силяновска-Давкова. Като важна роля изиграха и албанските гласове. Днес гост в студиото е Мирослав Ризински, заместник-председател на Българския културен клуб Скопие. Останете с нас. Казвам добър вечер на Мирослав Ризински. Добър вечер до вас и до зрителите на Военния канал. Благодаря ви, че приехте поканата ни да участвате в студиото на Военната телевизия тази вечер, господин Ризински. Нека започнем с изясняване на самия факт, свързан с избирането на Стево Пендаровски за президент на Северна Македония. Знак за какво е той? Ми продължаване на прозападната ориентация на актуалното правителство, основно. И това, което е изключително важно с неговата победа на тези президентски избори, включително се сложи край на бившия режим на Груевски, защото, както знаеме, бившия президент на вече сега Република Северна Македония Георги Иванов е една ключова верига в този режим, имайки предвид какви проблеми създаваше на актуалното правителство по пътя за приобщаване към Европейския съюз и НАТО. Така, но факта, че сега вече може да се каже съвсем спокойно, поне на мен така ми се струва, че цялата публична власт в Северна Македония, господин Ризински, е в ръцете на социал-демократите, на Заев. Какво трябва да направят от тук нататък те? Какво трябва да променят вътре в самата държава? Това, което се забелязва в последните години на тяхното управляване с страната, се показа, че цялата енергия беше насочена в външната им политика на сметка на вътрешните реформи. Да. И може би оттам и идва това недоволство на гражданите, което беше отразено и с самите избори, което и не е единствената причина, но е една от голямите причини. И смятам, че актуалното правителство трябва да направи сериозни крачки в тая посока на вътрешни реформи които да осигурят така видими резултати, от които да се облагоденстват самите граждани. Самия Зоран Заев сякаш изрази някакво послание точно в тая посока. Каза, че по същество реформите вътре в страната ще започнат след като приключат президентските избори. Въпросът обаче е какво точно трябва да се реформира. Това са силовите структури, някои от социалните системи. Значи, ключовата... Какво точно? Значи, като една от главните реформи, пред които стои в момента актуалното правителство, е съдебната реформа и намирането на мястото на специалната прокуратура, което е пък и едно от условията за започване на преговори с Европейския съюз. Да. Това е едно от основните реформи в администрацията. Всички знаеме за каква така би казал бройна и партизирана администрация става дума. Отделно да не говорим, че изключително важни са реформите в силовите структури, както казахте, в службите, да. Защото ние в миналото видяхме, че всъщност те не бяха на висотата на задачата, на която им е наложена с законите. Те също така бяха партизирани и видяхме, че всъщност в много събития те взеха много активно участие, включително и в кървавия четвъртък, което говори, че тези структури, основно Агенцията за разузнаването, която е под шапката
съгласно законите и конституцията под шапката на президента, имаха такива, как да кажа, има подозрения, че са свързани да. С външни центрове, които през тях се опитваха да спрат процеса за приобщаване към да. НАТО. Сега добре ви разбирам какво всъщност казвате с тези ваши думи, господин Ризински, но имайки предвид отново вашите думи, струва ми се, че е възможно Заев, особено ако се опита да направи бързи реформи, реформи, които да протекат в кратко време, той може би ще срещне сериозен отпор. Има ли ресурса и политически, и финансов настоящото правителство на Заев, за да започне такива реформи и да ги докара до край? Наистина много труден въпрос, защото това напрежение не идва само от опозицията. Той такива сили намира и вътре в самата си партия. Все пак да не забравяме, че това е политическа партия, която произлиза от бившите комунисти. Да. Дори бих казал, не случайно от опозицията беше издигнат кандидат, както е Гордана Селяновска, за която всички знаем, че е била министър в правителството на Бранко Цървенковски и тя принципно е крайно ляв кандидат и според мен е не случайно, защото с един такъв кандидат опозицията е целела да дръпне гласоподаватели от твърдото ляво, да, от социал-демократите, които на практика и видяхме, че всъщност се случи. Много коментари в медиите говорят, че дори вътре в самата СДСМ имало структури, които не са били достатъчно активни в самите избори. Така че, според мен, наистина пред Заев стои една много, много трудна задача и ще трябва много сериозен екип. Той скоро след изборите беше навестил, че ще направи сериозни промяни в самото правителство, в управлението с нови хора. Ще смени хора, които не са си показали достатъчно резултати, но паралелно с това той трябва да направи сериозни реформи в самите медии, защото виждаме, че по-голямата част от медиите все още са под контрол на опозиционната ВМРО-ДПМНЕ. Той трудно преодолява този 10-годишен режим на партия, която е навлезнала във всички пори на обществото, медиите, включително на съдебната система. Ние виждаме, че всъщност тези структури спъват всички възможни процеси, дори в самата администрация. Ние имаме информация, че дори и сега на изборите хора в администрацията, които са близки до ВМРО-ДПМНЕ, все още са правили списъци за гласуване, за да се гласува за тях. Така че наистина много трудна задача. Сега ситуацията очевидно е доста сложна за самия премиер Зоран Заев. Тя обаче е такава от момента, в който той пое тази отговорност и досега поне според мен не съм забелязал някъде да се е огънал пред каквато и да било трудност. Въпросът е обаче, че отколкото разбирам от това, което вие казвате, той в момента едновременно трябва да е премиер и в едно с това да овладява и самата партия, на която е лидер, което наистина вече може би ще се окаже свърхсложна задача. Много трудна задача, бих казал, защото, както виждаме, самото общество е доста така разделено и отделно то си беше разделено и преди, но сега след толкова мъчни и трудни крачки, които беха направени, все пак се промени името на държавата, което е наистина една много крупна крачка, която все още обременява цялата политическа система. Виждаме, че това беше една от основните теми дори в президентските избори. Да, наистина той има доста трудна задача и бих казал единственото нещо, което той може да направи полезно, е да направи наистина реформи в медиите и да отвори, т.е. да освободи самата демокрация. Да. По този начин мисля, че той ще получи подкрепа от тие, които са демократично ориентирани. Все пак трудно да се забрави
това, което се случваше със страната в предишните 10 години. И това, което е най-основно за той да спечели наистина доверието, правовата държава, защото там, там са основните проблеми за падането му на рейтинга, защото той трябваше да направи такива компромиси в името на приобщаването на страната към НАТО с правдата. Защото като се сложи, той сложил се како по всяки начин на кантар, кое е по-важно? Да функционира правовата държава и да осъди, не знам, 6 или 7 депутати за кръвия четвъртък, или да отвори бъдещето на страната към НАТО. И това няма как да се разбере от всички граждани какво всъщност е направил премиера на страната. Той е направил, как да кажа, една много храбра качка. Защото да, наистина, той можеше да функционира съдебната система, но под въпрос е дали тези депутати щеха да подкрепят процеса за приобщаване към НАТО. Сега, но обаче... тук нататък вече смятам, че компромис по това отношение не трябва да има. Това е едно. И второ, вижда се в албанския блок вече една опозиция, която видяхме, че на тези избори получи доста значима такава подкрепа от гражданите. Да. От това недоволство, което е, се създава към Дуи, която като партия вече владее последните, не знам, може би 15 години. Сега някои наблюдатели, господин Ризински, така наблюдаващи от по-дълго време политическия процес в Северна Македония, така изразиха позиция след тези президентски избори, че има една тенденция на спад на чисто електоралното доверие към, към социал-демократите и Зоран Заев, започвайки от местните избори, минавайки през референдума и стигайки до изборите, които приключиха само преди при седмица. До каква степен, ако разбира се, вие сте съгласен с едно такова твърдение, то се дължи на овладените все още от предишния режим медии и други такива проблеми? И до каква степен това е свързано с правовата държава и необходимостта за, от реформи, за което също говорихте? Но всичко, всичко по-малко. Ние забелязваме много странни неща. Примерно, ако защото дали паралелно с президентските избори вървеха и местни избори в няколко общини. Да, частични местни. Да речеме в Охрид, едни беха гласовете за президентските в Охрид, на местно ниво си спечели СДСМ с голяма разлика, може би 4-5 хиляди, за разлика от президентските, където Селяновска, не се сещам, може би и спечели в Охрид. Това се дължи точно на тази тактика, която опозицията се опитва с такъв крайен национализъм и с кандидати, които са ляво ориентирани, аз не мога да твърда, но може би и в някаква коалиция с тия крайни леви бивши СДСМ функционери, които са срещу Заев и се опитват може би отвътре да го свалят, но както и да е, резултатите са видими. Но колкото и да изглежда този спад на, на СДСМ на електора, проблема е и при самата опозиция, защото с този тон на национализъм и изключивост, тя се изолира вътре в страната от някаква по-сериозна подкрепа от партии на македонските албанци. Може би, ако евентуално, а няма как да не стане това, да се реформира евентуално дясното, тогава няма значение вече кой ще нали, управлява. Кой ще е власт и кой ще е в опозиция. Но момента беше много важно, защото спора беше около стратегическите цели за бъдещето на страната. Но ако в бъдеще видиме, че самата десница в Северна Македония се реформира в тая посока, приеме реалностите и не изпраща послания в посока, че евентуално ще се промени, примерно, договора от Преспа или не знам, ще промени договора с България и малко смени тона към македонските албанци, тогава вече
Северна Македония влиза в един нормален такъв политически процес, в който вече е много важно да има надпревара между лявото и дясното. Добре, господин Ризински, нека сега да направим кратка рекламна пауза. Веднага след нея ще се върнем в студиото и ще продължим този разговор с вас. Добре. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с Мирослав Ризински. Това, господин Ризински, нека във втората част на предаването да обърнем малко повече внимание на самия български културен клуб в Скопие, на който, както обявих и в самото начало, вие сте заместник-председател. Неотдавна отбелязахте 11-годишнината на клуба. Доста авторитетни личности дойдоха на това мероприятие, което се проведе в Скопие. За 11 години какво постигнахте? Като се върнем в миналото, в първите дни на нашето учредяване, имам чувство, че всичко е минало като в един ден, но наистина се мина доста време. 11 години от една организация, която, ако я проследите в времето, непрекъснато разраства и има с какво да се похвали и с резултатите си. Ние можем да бъдем доволни все пак от това, което сме постигнали. Да, в началото беше наистина много трудно. Чувствахме стегите на режима на Груевски, който по много неща по нищо не се различаваше от режима на Тито, бивша Югославия. Но въпреки всичко, продължавахме с изключителна енергия. Важното е да се каже, че почти всички, които сме учредители на тази организация, сме едни от учредителите на ВМРО ДПМНЕ, които се включихме в политическия живот в страната, с цел демократизация и осамостояване право на страната, което за нас беше изключително важно като българи от Македония да се отделиме от Югославия. И второто нещо, през партията, която смятахме, че е наследник на историческото ВМРО, лека по лека да наложиме историческата истина за македонските българи. Всъщност се оказа, че ВМРО, ДПМНЕ преди Груевски и след него като две различни формации едва ли? Не, че в предишната, как да кажа, не е имало структури в самата политическа партия, които са на мнението на Груевски, но поне на върховете на тази политическа партия имаше, как да кажа, хора, които с уважение гледаха към тия хора. Не, че ние сме получавали някакви сериозни постове, винаги критиката им била към тези хора, които са били българи. И винаги е имало такава една антибългарска кампания, но горе-долу тази политическа партия си функционираше. Но в първия момент, когато ние видяхме, че всъщност като българи ние не можем да осъществим нашите цели и идеали, решихме, че е много важно да направим организация, не правителство, значи, защото нашето мнение е, че партии не се правят на етническа основа. Партиите са структури, организации, които би трябвало да съществуват на ценностна основа. Идеологическа основа. И затова смятахме, че трябва да се създаде чиста организация на българи от Македония, които да наложат собствената си истина. И не случайно в цялото ни наше съществуване ние сме правили такива дейности точно в тази посока. Общи честване сме настоявали между България и Македония, които сега вече са част от договора между двете страни. Да. Печатане на книги, фототипни, както са, например, български народни песни от брата Миладинови. Да. Конференции сме организирали от типа Охридско-Дебърското въстание, заедно с историци от България, албански историци от Македония. Да не говорим непрекъснато честване на Мара Бунева, включително ние сме служили плочата на Мара Бунева, плоча на полковник Варналиев, всяка година честване по повод Илинденско-Преображенското в Смилево и наистина много неща. И най-накрая, като един вид върх на
цялото това е и това, което вие споменахте, 11 години юбилея, да. С което цялата, как да кажа, това честване си е един вид, бих казал, самостоятелен ход на организацията. Да. Не е нещо, което е наложено отстрани. Ход, който е направен в даден политически момент, който ние сме го почувствали като много да. Важен и сме почувствали, че на това събитие е много важно да присъства премиера страната Зоран Заев и бъдещият, ние сме били тогава към ония момент, президент Стево Пендаровски. И както наистина в едно интервю по БНТ, веднага след изборите каза Пендаровски, това е истината, най-голата истина, че след 45-та година за първи път премиер на Македония да. Присъства на събитие на организация на българи от Македония. Значи, тази 11 годишна борба по някакъв начин вече получава и първите си признания и резултати. Това не означава, че ние нямаме, как да кажа, цел от тук нататък. Но това е една много важна крачка, от която ние стъпваме като вече това... реален и признат фактор това, в страната. Това без съмнение е така, господин Ризински. Нека обаче да кажем няколко думи за българите в Северна Македония в момента. Доколко така съществува единство между тях? Можем ли да кажем, че те гледат в една посока, че и тая посока е свързана с предстоящата евроатлантическа интеграция на Северна Македония? Дори ако щете, гласуват ли по еднакъв начин по-голямата част от вашата общност? По-голямата част от българите в Македония са евроатлантични ориентирани. Това е естествен процес, защото те самите най-голями репресии са ги почувствали от Белград и те така го виждат. Белград и Москва, те го виждат като ос, която е правила репресии към тях. Отделно исторически погледнато, дори и тези процеси съдебни, които са срещу хора, българи от Македония, поддържатели на идеите на ВМРО в бивша социалистическа република Македония, техните пароли са били независима Македония под протекторат на САЩ и Велика Британия. Значи, да. Това си е такава прозападна ориентация между българите в Македония в по-голямата да, част. Може да се каже, че исторически корени има тази ориентация. Да, има исторически корени. Другото нещо, което е също така много важно, не може да се изключи, е, че тяхното желание е да са в същия блок или съюзи, където се намира и България. Това е съвсем естествено като чувство. По отношение на единството, да не забравяме, че най-манипулираната тема в една от най-манипулираната теми в страната са точно българите и те са хората, които най-много са преследвани от тайните служби. Така че, може би и там е и причината за това българите да не са едини, защото има много хора, независимо от това, че се проявяват като българи, а са хора, които са на службите в Македония. Да, тоа, но... защото има българи, които са протежирани, да речем, от службите, за да направи паралелизъм на тези, които по някакъв начин движат самостоятелно в посока на... Да. Така, сега, че... това, което казвате, обаче, господин Ризински, просто много малко време ни остава вече до края на самото предаване, трябва да изясним и този въпрос, тъй като е важен. Всъщност, колкото по-скоро Зоран Заев започне да прави реформите, които е заявил, толкова в по-голяма степен неговото управление може да се разглежда като управление в интерес на българите в Северна Македония. Значи, двете основни послания, които бяха от БККС в речта на Лазар Младенов, бяха следващите. Да уточним само, Лазар Младенов, това е председателя на БККС. Да. Първото е към тези, които се чувстват македонци. Ние, българите, не чувстваме национална, а схоластична разлика, защото ние честваме едни и същи исторически личности и имаме един език и култура.
ние нямаме никакви изискване като българи към страната Република Северна Македония. Единственото ни изискване – демокрация и да си подадеме рака, да. Понеже ние имаме история, която ни обединява и имаме само схоластични разлики, да. Да седнем и да си говорим за тия неща най-откровено. И смятам, че това е послание не само за вътре в страната, това е послание и към София, какво трябва да подпомага да. В този процес. Това да. Е първото. И второто нещо, като българи, казахме, че трябва драстични реформи в службите, да се изчистят да. От тези центрове, които са от Белград, включително и в средите да. На македонските българи. Все пак да видиме, може би, някои приятели, да. Които са били до нас. Да, да стане прави, съвсем ясно кой да кой е всъщност. Да, и още едно, значи, това е и към официална София, и към Скопие, да. Изискване към Белград. Всички досиета, които са на бившите югославски служби, на бившите югославски да. Служби, понеже всички държави произлизат от тази държава и за наследнички, трябва да бъдат предоставени да. На всички тези шест страни, които произлезнаха от Югославия. То, според мен, и София трябва да го наложи като условие да. за влизането на Сърбия в Европейския съюз. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост тази вечер, господин Ризински. Благодаря ви за този разговор и, разбира се, ще ви каним отново. Хубава вечер ви желая. Благодаря на вас. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубав вечер и хубави почивни с програмата на Военния телевизионен канал.